Добър ден, уважаеми зрители! Вие вече гледате предаването Код Култура, в което и днес ще ви предложим разнообразна палитра от събития, станали в Пловдив. Любовни случки с изложба под това мото, една от знаковите фигури в българското изобразително изкуство, Иван Милушев, гостуваше в галерия Възраждане. Желанието на твореца, когато хората излизат от залата да си кажат всичко е любов, се сбъдна и публиката оцени неговите прекрасни картини, една деликатна любовна магия. Галерия Аспект е подредена интригуваща експозиция, резултат от първия международен екслибрис конкурс, организиран от галерия Ларго във Варна през есента на 2014 година. В изложбата са показани 169 творби на 119 автори. Повече за конкурс и за участниците в него ще разберете от директора на Варненския арт салон Нели Вълчева. Ще ви представим и книгата «Предисторически Пловдив» на археолозите Божидар Чапъров и Валентина Чапърова. В нея двамата автори представят документално събраните и публикувани резултати от проучвания, постигнати от специалисти в продължение на повече от 120 години. Ирина Желязкова откри самостоятелна изложба в галерия Хеброс Арт. Това е нейната първа изява в Пловдив, а в живописните и платна личи любопитството към красотата на околния свят и вълнението, с което авторката подхожда към всеки сюжет. След изложбата «Жените на ръба», четирите дами от култовата през 90-те години група Ръб направиха експозиция посветена на мъжа, която задават въпроси и търсят отговори. Мъжът идеал ли е или не е? Секс символ, клише от курица на списание. Мъжът без да е мачо. Какво е мъжът за Албена Михайлова, Винета Маринова, Надя Генова и Моника Роменска, ще разберете, ако останете с предаването Код Култура. Периодично през годините Иван Милушев показва картини, повлияни от Кама Сутра. Но в акварелните му рисунки двойките извършват ритуал на нежността, на онази ласка, която създава голямата емоция на любовта, на чувствата, които вече се изплъзват от нас. Една изложба, която така дойде малко неусетно и неочаквано и за мене, а може би и за галеристите, тъй като се чухме преди време и им казах, че имаме ни готови неща, дали биха ги приютили тука. И така се получи. Краси и Сим са били винаги добронамерени към мен и гостоприемни. Ето това е резултата, тази изложба. А иначе като работи, като композиции са неща, които отдавна ме вълнуват. С инспириране малко или много от онази голяма, добре позната книга Кама Сутра. Някои я наричат наръчник за правене на любов, други смятат, че тя отива по-далече от това и аз съм от тези хора, които мислят по този начин. Кама Сутра не е просто наръчник за правене на любов, тя е една философска книга за живот. И дано по такъв начин се възприемат и моите неща като бегли забежки към Кама Сутра като фигурални композиции. Дано се възприемат като една така и усмивка, и леко намигване към любовта в ония най-широкия смисъл на думата. В акварелите си Иван Милушев показва на публиката една магия, едно връщане към първичността на любовта, към онези допири до тялото на любимия човек, които правят зрителя поет на любовта. Любовта, ако е любов, е нежност преди всичко. И в същото време акварела е такава техника, която предполага една лекота и в добрия смисъл на думата лекота и нежност, ефирност. Така въздушност повече, прозрачност. Ето това е в основата, но крайна сметка всичко е любов. Даже ме ми се струва, че човек, който разгледа изложбата и си тръгна от нея, с гръб вече към нея, излизайки от залата,
Ако си помисли за момент, ако така в главата му се появи фразата «Всичко е любов», ще бъда страшно доволен. Защото това е и някакво послание. Все пак. Любителите на графиката и най-вече на екслибриса да заповядат в галерия Аспект. Пловдивският арт салон е домакин на изложба, която е резултат от първия международен конкурс за екслибрис, организиран от Варненската галерия Ларго. Не е лесно да направиш такъв конкурс, особено във Варна, където се провежда международно биенале на графиката, макар че станаха две различни събития, разказва директорът на Ларго Нели Вълчева. Интересът към проявата е неочаквано голям, даже и за самите организатори, и те решават да стане биенале, което ще се провежда всяка четна година. По тази причина, организаторите ние, след като го проведохме миналата година и имаше страхотен интерес във Варна лятото и от гости на града и от варненци, решихме да покажем тази изложба и в други градове на България, защото се оказа, че изложбата стана много силна, с представителност много сериозна и всъщност беше хубаво да я видят максимален брой хора. Естествено, дойде ред на Пловдив, тъй като това е културната столица на България. Задължително беше да я покажем изложбата, екслибрис изложбата в Пловдив. Мисля, че ще бъде посрещната с голям интерес, тъй като изложбата включва 169 творби на 119 автора от 36 държави. Тоест, тя има много широко международно представителство. Ще открие всеки за себе си по нещо, защото включва почти всички известни графични техники. Има литографии, има офорти, има суха игла, има мецотинто, има компютърно генериран дизайн, графики, които са направени с компютър. Има включително и така доста по-рядко използвани графични техники. Има тук представени творби, като сиригафията, като цинкография, печат върху метална плоча, т.е. върху пластмасова плоча и изобщо доста екзотични смесена техника. Така че си мисля, че хората, които предпочитат една или друга графична техника, при всички положения ще открият своят екслибрис тук в изложбата и нещо, което ще им хареса. Можем да се похвалим, че всъщност нашето първо издание се оказа изключително силно и като високо като ниво на участие на авторите, тъй като ние поканихме за артистичен директор на Международния екслибрис конкурс един много добър, много наложен български автор. Това е Юлиан Йорданов. Той, как да кажа, е много от световните имена, звезди в областта на графичното изкуство. Поканихме за жури на Международния екслибрис конкурс също известни имена, директора на Варненското биенале Венцислав Антонов, Анна Тихонова, която е куратор на екслибрис колекцията на Минския музей за съвременно изкуство. А много такава добра находка за нашето така жури, за нашия конкурс беше председателя, президента на журито, уважаемия професор Хасип Пекташ от Турция, тъй като той е директор на Истанбулското екслибрис общество, той е преподавател, много известен в един от най-големите частни университети в Истанбул, Шък университи, и е изключително ден в областта на екслибриса в световната организация на ФИСАЕ, на екслибрис колекционерите и художниците, той е също там ден член. Така че тези двама международни участници в журито, и президента на журито, и Анна Тихонова, както и нашия артистичен директор, бяха тези, които ни помогнаха да осигурим изключително така известни звезди, бих ги нарекла, художници от чужбина, които да пратят свои творби за участие. Резултат на което имахме 220 участника, допуснати до селекция, от 36 държави, които бяха пратили 536 творби за селекция. Изключително трудна беше селекцията, защото се оказа, че наистина имаме световни имена, които участват, те правят едно високо ниво. В един момент ние искаме да покажем всички тия прекрасни творби, а залите на галериите са ограничени. Наистина трудна селекция, в резултат на което 119 така автора бяха допуснати. И от тези 119 автора ние раздадохме
три награди, първа, втора и трета. Раздадахме награда за млад автор, две специални награди на спонсори и тъй като все пак се оказаха малко наградите, а толкова много добри участници, журито реши да присъди допълнително 10 сертификата почетни и 6 поощрителни грамоти за млади художници, които сега са, нали така, вижда се в тях един сериозен потенциал, а пък са все още твърде млади и неналожени имена. Голямата награда на конкурса спечели един млад български автор. Той имаше една творба Мецотинто, това е една от най-трудните графични техники. След като журито избра наградата, която иска да премира, тогава чак установихме, че това е българин, че това е много млад автор, няма и 28 години. И се оказа, че той е завършил магистратура и бакалавърска и магистърска степен по графика в Националната художествена академия. А аз постфактум след известно време открих, че той е печелил преди 3 години на Триеналето в София на графичните форми. Той е печелил една от 4-те равностойни награди. Тоест това е един млад автор, който обаче вече е с толкова силен творчески заряд, толкова интересни неща представя, че веднага журито го разпознава като един много силен артист и го награждава. Втората награда беше за едно от най-добрите имена световни в областта на екслибриса. Това е Лембит Ломос от Естония. Той е много наложен художник, правил на 6 държави, е проектирал пощенски марки. Той е дизайнер на естонските евромонети, много, много талантлив автор, изключително с много такъв рисунък. Той работи в много, много малки формати. Като си има предвид, че стандартно тук екслибрисите, голяма част от тях са в съзмера на графичния отпечатък. Да кажем 10 на 10, 10 на 12, 10 на 6. Неговите екслибриси са с порядъка на размера на пощенска марка. По този начин върху тази малка плоча той с изключително внимание, с така много посветеност работи своите сюжети. И това е наистина много трудно, т.е. да вкараш такъв малък формат, да разработиш своята идея, да успееш да я реализираш. Наистина иска висш пилотаж, страхотно майсторство. Той получи втората награда. А третата награда беше за компютърно генериран дизайн. Това е Кшиштоф Марек Бак от Полша. Той също е, освен че е художник и преподавател в Силезия, в университет. Изобщо са така доста известни имената, които участваха при нас. Специалната награда на Варненския университет Чернезец Храбър спечели Шукрюйер Тюрк от Турция. Много наложен техен автор, който пък е дизайнер на турските банкноти. Той е изключително добър портретист на Ататюрк. Специална награда за млад автор дадохме в нашия международен екслибрис конкурс и тя беше печелена от един талантлив млад български автор Петър Чиновски, който се оказа, че също има няколко вече международни награди в различни екслибрис конкурси. Така че нали, и той не беше така случайно премиран, очевидно е един голям така потенциал като автори, като творчески сили и възможности. Много интересна беше наградата, която даде Варненското представителство на Съюза на български художници. Това беше авторката Насил Куак от Корея, много млада, но много талантлива. Тя също беше с едни интересни офорти, серия от офорти, които така впечатлиха журито с изчистеност на изказа и с интересна идея. Бих отбелязала тук участието на няколко, още веднъж ще се повторя, звезди на световното графично изкуство. Това са Руслана Гирба, както и Юрия Ковенко от Беларус. Те са много известни. Кирил Скачков от Украина. Юрия Ковенко, разбира се, беше премиран със сертификат почетен. Много беше важно за нас да участват значими български имена и слава Богу, те уважиха нашата покана и участваха в конкурса. Съответно, голяма част от тях бяха наградени с почетни сертификати. Това са професор Христо Цацинов, Христо Керин и Христо Найденов и тримата междувременно са, освен че са много добри художници, те са и преподаватели в катедра графика в Търновския университет. Тоест, те са едни флагмани не само на българската култура и изкуство, но и на младата кръв, която ще се влее в средище на българското изкуство. Тези, които увличат младите студенти, преподават им и със своя пример и със своята посветеност ги вдъхновяват да се включат също тук в
в културния живот в България. Защо го вмятам това? Вмятам го, защото освен тези трима христовци, с които споменах, Димо Колибаров, един от носителите на почетен сертификат в нашия конкурс, също е доцент в Националната художествена академия. Негови студенти също участваха тук в конкурса и бяха наградени с поощрителни грамоти, защото се оказаха и млади таланти. Веселин Дамянов Бес също участва при нас и беше печели сертификат почетен. Той е преподавател, освен че е много добър наложен художник, той е преподавател в Сливен, по рисуване в едно от училищата. Така че Майя Чулакова, която също тук участва в нашия конкурс, тя също е преподавател в Софийския университет в катедра графика. Тоест, това са едни преподаватели, художници, посветили себе си и своя труд да вдъхновят, да научат и след това да вдъхновят едно младо поколение, което да представлява България пред света. И всъщност повечето от тези млади автори, които тук участваха при нас, сега се изявяват не само в България, но и на световните сцени и участват в различни световни конкурси. Това са Светлана Костова, Стефани Костадинова, Иван Матеев, все млади студенти, Васил Ангелов, все млади или студенти, или току-що завършили студенти. И въпреки това, вече много от тях оценени от международните колекционери. Така че имаше много, би казала, имаше много ефект от нашата работа и от нашата идея. Тоест, ние открихме един свят, неподозирано широк за нас, защото екслибриса всъщност предполага действително един голям свят, който да бъде заключен в една малка форма и да бъде, нали, пратен по целия свят. В световен план има доста конкурси, биеналета, триеналета, международни форуми, които ежегодно се провеждат. И тъй като има много силна колекционерска общност и общност на художници, те се всъщност предизвикват интереса към екслибриса, в резултат на което, като има кой да се интересува, художниците се вдъхновяват, творят, пращат по цял свят и в резултат на което пък хора като нас могат в едни такива изложби да открият парченце от Аржентина. Някаква митология или някакъв мит, разработен в, примерно, творбите на Франциско Кинтанар от Мексико. Някакви серия, поредица от изображения на каменни статуи на Буда в творбите, например, на Суихиро Йошинари. Тоест, чрез този конкурс ние откриваме един свят, заключен ето тук в тия табла, по стените на галерията, и това мисля, че би било интересно за всеки един. Исторически Пловдив е третата книга за града под тапетата, която излиза с помощта на програмата на община Пловдив за финансиране на книги на пловдивски автори и важни за Пловдив издания за 2014 година. Направихме я с много любов и желание да погледнем отново към тези праисторически селища, каза Божедар Чапаров. Искам да възстановя по нов поглед да се гледа тези праисторически селища и да обида всички граждани от Пловдив, пък и не само от Пловдив, че Пловдив не започва от небе типе, че Пловдив не е създаден от Александър Македонски или Филип баща му, а Пловдив има, да речи, 5-6 хиляди годишна история преди това, и ще разкажа за тези селищни могили, които са забравени на територията на нашия град. Те са някъде около между 10-13 селища и селищни могили. За всяка една от тях. Проучвали са ги близо 150 години, като се започне още в 70-те години на 19-ти век и се свърши до края на 20-ти век, колеги археолози. Моята цел с съпругата ни беше да съберем всички тези материали и да направим кратък анализ без подробности, защото сме показали най-важните неща от тези изследователи и всеки специалист и човек, който малко се е докоснал до историята, до археологията, може сам да прецени какво е било състоянието на проучването през годините и какви са резултатите. Не да ги интерпретирам. Интерпретацията би станала вече при една бъдещ труд за праисторията на Пловдив,
но тогава би трябвало в колектива да влезнат от археолози и историци, геоморфолози, палеоботаници, палеозоолози, палеоклиматолози. И с тяхна помощ вече да се възстанови и времето, и епохата, и с големи подробности. Един археолог не е по силите му да умее да проучи и косите какви са и всичко останало. Първото, най-голямото селище е в Мичкюр. То е най-ранното. Мичкюр, най-голяма селищна могила и добре, че е настрана от Пловдив и затова е запазена. Последната датировка, която направи колегата Васил Николов, е от 6200 години преди новата ера. Други години. Това са не само селище, селищен център, защото около самото селище във всички посоки на север, на юг, на изток, на запад има по-малки селища, преисторически селища и това се превръща в един селищен център. Друг голям селищен център има на север, в северните крайини на Пловдив, това е на Брезовско шосе. Там е проучено само в два сезона. Другото голямо селище е западно от стадион Локомотив, Ясати 5-2. Третото голямо селище е южно от Пловдив, така наречената местност Константин и Елена. И още едно голямо селище има на базалтовата височина, западно от, т.е. източно от Джепегара Тракия. И тези другите вътрешни селища на квартал 2 Каменица, горе на Джиндема, на Нибет Типе, на Таксим Типе, на Джамбас Типе, в местността Пирито, в местността 2 Каменица. От всички тези селища се образува Пловдивската общност. Не последно място е ролята на климата тогава, ролята на пътищата, които са по посока на Марица и от север на юг. Значи благодатната почва, всички условия за създаване на урадия на труда на близкото като Пловдив е избегли, откъдето са доставали суровини за материали за урадия на труда. Книгата е предназначена преди всичко за специалисти, но тя ще представлява интерес за всички, които обичат историята. Може да бъде ползвана от учителите по история, може да бъде ползвана от кръжочниците по история, различни клубове и така нататък. Любителите, кандидат, студентите също могат да се интересуват. Всеки пловдивчанин може да я прочете. Значи не е само за специалисти, за всеки, да, който обича историята. Точно така, всеки, който обича историята, може да я прочете, но вътре съм оставил датировката и методологията на времето, когато са проучвани, с много малко коментари между тях. И нека да няма влияние от моя страна върху това, което са писали колегите историци. Защото когато започваш да интерпретираш колегите, които преди теб са работили, тогава това е интерпретация. Целта ми беше да ги събира на едно място. За първ път се прави това нещо, не само за нашия град, а въобще за България, мога да кажа. Защото когато се напише дадена история на един град, много история има на градове, на селище, туди. Те взимат, четат кой какво е писал за даденото селище и го интерпретират. Аз не желаях интерпретация. Желаях нещата да бъдат прочетени такива, каквито са писани преди 150 години, преди 100 години, преди 50 години, преди 20 години. И затова е го наричам опит за предистория, пред на писмената история. А при започването на писмената история много от нещата са вече видоизменят. Затова на някои пъти споменавам, че истинската археология е праисторията. С нея започнах така да се уча в 66-та година, когато бях в Асеноградския музей. Близко до Асеноград се правеше проучване на две праисторически селища в селището Мудава и там помагах на колегата Петър Детев. Той ме запали по праисторията тогава. След това Джамбов ме взе горе от Асенова крепост, директора Джамбов на археологическия музей в археологическия музей. Колегата Атанас Пияков също продължихме да разговори за праисторията. Но по едно време и трябваше да посрещна доцент
Александър Фол от гарата за една лекция горе в Етнографския музей и по пътя до Етнографския музей обратно. Той ми предложи експедиция в областта на тракологията. Започнах дисертацията за по тракология. Така се откъснах близо 20 години от археологията, но много често идват тук туристи и искат да видят праистория. А ние нямаме място, където да сме показали парченци праистория. Имаше хубав профил, на който водих студенти от Паисий Хилядарски, там съм бил преподавател. Но този профил на селищата могила Ясатипе, едно в квартал на Кършака, сега се покри с баластра и е за продажба на леки коли отгоре. Другото селище на запад от този стадион Локомотив също се продаде. Е, такива истории, неприятни, но тук не искам да се спирам на неприятните неща. Трябва да помислим от тук нататък какво може да направим с тези обекти. Моята идея е в две посоки. Значи, в едната посока, ако е възможно, посветителската, така наобщо да го кажа, това знание, което е в книгата и което, за което сме направили отделен сайт, да достигне до учениците. Може да влезе като едни единици, учебни единици, по един час на срок или на годината по два часа да бъде за историята на повод, да се завидят учениците от тези обекти. Значи просветителството. Учителите първо трябва да го знаят това нещо. Трябва да го знаят даже обществениците, защото когато се изнасят лекции, да не се започва историята на Пловдив от римската епоха, а да се каже, че Пловдив започва от 7-то хилядолетие преди новата ера. Значи това е просветителството. Изкурзоводите също да се запознат с тази форма. А и другата страна е вече научната, ако може да се направи някаква конференция за праисторията на Пловдив. Мога да се похвала, че има надежда да намерим спонсори за поставяне на табели на тези обекти, да ги обозначим и да знае, че са охрана от закона за запазване на културното наследство и да се посещават. Ирина Желязкова е завършила Института за живи езици в Тунис. Няма професионално художествено образование, но нейни картини са собственост на колекционери в Америка, Англия, Германия и България. Израснала съм между художници в Пазарджик. Дори имах щастието да поработя 1-2 години при тях като екскурзовод. Едва ли това е взело превес в решението ми да започна да рисувам? Това е въпрос на усещане, което то идва отвътре. То не е като да кажеш, днес ще почна да рисувам и започвам, не става. Това е усещане и не винаги, когато взема четката, могат да сътворя нещо на платното. Явно иска определено настроение, нагласа. Самото изкуство е усещане и възприятие. Когато някой ми попита какво, нали, искам да кажа с картините, кой художник може да каже конкретно, ако тя не е едно към едно с пейзажа? Нали, това е въпрос на възприятие. Едни харесват тъмни тонове, други светли, весели. При мен е смесица от различни настроения, явно, които са едното аз, другото аз. Много аз ли имало, Ирина Желязкова? Не би казала, но самата аз понякога виждам в работите си много весели тонове и след това по-тъмни, които не са присъщи за мен. Явно, това е другото ми аз. В картините на Ирина има много разказ. Тя оформя поредица от творби със сходна сюжетна характеристика, добавя стилови специфики и индивидуална цветова гама, боравейки със средствата на живописта като литератор със словото и подсъзнателно класифицирайки резултата като лирика, епос или драма. Това може би е също така остатък от моето юношество, там където аз съм живяла и съм учила в чужбина, в тази африканска държава, която ми е дала много в тези юношески години, когато всичко много ни беше хубаво, нали, когато си един тинейджър и студент, света се върти около тебе.
Мисля, че този отпечатък, който е оставил Тунис у мене, той до днес някъде се таи и излиза наяве. Серията си разказва, че Ирина Желязкова ни среща със своите любими птици. Обичам природата и може би това е свързано с природата и с животните. Всички детски приказки, нали, винаги има разказвача. Всички животни си прехвърлят, си предават, нали, новините в гората. Може би и при мен е нещо такова. В изложбената зала ни докосва и огненото дихание на пустинята. Възхищават ни натюрмортите, които са като монументални лафранги. Усещаме мириса на цветя. Аз не обичам откъснати цветя много, защото те са по-хубави, когато са живи. Но пресъздавайки ги на работите, когато са в дома ми, те ми създават усещане за природа. Сякаш съм между навънка в природата. А ние сме тук в едни затворени пространства, които, за съжаление, това е начинът ни на живот. Но цветята, те са радост за очите. Поне моето възприятие е такова. Аз обичам да рисувам цветя. Те носят настроение предимно. И усещане за... Част от цветята ме навяват винаги пролет. Събуждане за нов живот. Точно така, пролетта все пак е свързваме с някаква надежда. Да, винаги е надеждата. Винаги за нещо по-добро. Всяко следващо трябва да е по-добро за всички ни. Тази красота, която създавате с картините си, така доколко се вплита и в това, което работите във вашата работа? Доколко ви помага? Доколко взима нещо или дава? Ами, имотите, те също са ми слабост. Аз много обичам работата си и я работя с удоволствие. Във всеки дом, в който вляза, без значение той дали се продава или се купува, аз веднага почвам да си представям какво би било вътре, ако той е при мен е този дом, ако аз съм живея в него. Нали? Имам си мой свят, в който си живея. Свят с картини, скромно обзавеждане, но повече картини, които всеки път радват очите ми, когато си вляза в дома. А света, който създавате, вашия свят ли е също или е света, в който бихте искали да живеете? Ами почти моя свят. Никога не може да е 100% моя. Албена Михайлова, Венета Маринова, Надя Генова и Моника Роменска представиха своя проект «Мъжете на жените на ръба» в галерия «Резонанс». Една провокативна експозиция с откровения, направени с позволени или непозволени средства. Те разказват за мъжа, баща, чичо, дядо или брат, любим приятел или дори идеал, романтичен портрет, сладникъв и сантиментален или пресолен от изсъхнали сълзи. Кой бе той ли? Не го познавам. Или вече съм забравила. Той даже не е спомен. Мъжът, баща, дядо, любим, приятел, отсъстваш, една географска карта, един стремеж, едно пътуване, едно упражнение по любов и един идеал, разбира се, който е стремежа за хармония във всяка от нас. В живота нещата стоят по-различен начин, но както знаем, изкуството и живота нямат много допирни точки напоследък. И ние затова и правим тая изложба, за да върнем малко стойностите на себе си, такива каквито те трябва да бъдат и каквито ги познаваме от нашата младост. Аз бих казала, че човек е добре да живее, в живота му се явява по някой мъж и тогава вече става каквото става. А що се отнася до нашата изложба и до нашите изложби въобще, всяка една от тях е една приказка, една история, една приказна история в реалността. И това тук, което всички ние сме
показали, всъщност са четири различни истории. Колкото и някои от работите да са смешни, всъщност те носят много дълбок заряд и всъщност май от цялата зала лъха любов. Уви най-вече, на место омраза, макар че да, в отношенията ни, така или иначе ги има, с мъжете има истина и лъжа. Крият повече понякога, те по-малко. Има любов и разбити сърца. И за мен основните хора в живота ми са тези, които са оставили някакъв отпечатък в душата ми, защото това ми е според мен най-важният орган общо взето. Защото когато нещо ме заболи, ме боли душата, после сърцето и след това вече всякакви други неща. И това, разбира се, са най-напред баща ми и моя дядо. След това, разбира се, има и още много хора, но това, което съм показала, няма да го конкретизирам. Просто това е един обобщителен образ на онези други, които хем са ми дали огромната любов, хем са ми разбили сърцето. И отивам да взема метла и лопата, че да събера отломките. Афродита Кницка на Праксител всъщност е първото голо женско тяло, изобразено. До нас са стигнали само скулптурите. И съвсем случайно я избрах нея, след това разбрах, че като прочетох, като видях какво съм избрала, наистина една чистота, невинност, гръци идеал. Мъжкото тяло всъщност е курше. Това е в академията на мъжко тяло без кожа, само мускулите, за да изучаваме анатомията, да учим мускулите. И в това нещо потърсих символ. Естествено, нали, сериозната част как да има и да бъде и с малко повече хумор представено. Така да една игра на прехвърляне от едната в другата посока и той получи се нещо идеализиране и на мъжката фигура, и на мъжа, и на жената. И това може би е най-хубавото. И любовта, темата ми любовта. Сега разказа ми е, разказ по картинки. Афродита е с розови листа, розите, които любовта, която извира от сърцето й. А той е, и се нарича тя само, тя, той, а той е с пак листенца и дамски целувки. Истински дамски целувки, червило на листа. Тя обичащата, той обичания, той обичащия, тя обичаната. В такъв смисъл това е играта на формата. А третия, не знам дали е любовен триъгълник, кой както иска така да го възприема, се казва той втори. Защото е той две, но е той втори с златен лавров венец. Това е една карта на мъжкото тяло. И всъщност това, разбира се, са реално съществуващи места на Земята, но тук играят символична роля, защото идеята се отнася до изследването, до пътуването, до изучаването на най-малките детайли от човека, който стои срещу теб. Физически и духовно. Това е една импресия, едно чувство, едно преживяване дори, което може да изглежда шеговито от някаква гледна точка, но за мен е много така чувствено. Искам да благодаря на Албена, която това е нейната тема, нейната изложба и да й благодаря, че ни покани да споделим с нея тази тема, която веднага се превърна и в наша лична тема, което е естествено, защото всяка от нас може да има мнение по този въпрос и да го изкаже така с
цялото чувство и с целият артистизъм, който носи в себе си. И в този смисъл искам да кажа, че рисунките на Венета и на Моника са наистина невероятни и са много вдъхновяващи. Може би това е най-ценният резултат от всяка наша изложба, защото всички неща, които правим или които другите правят, вдъхновяват останалите за следващи изложби и за следващи общи изяви. Приключи нашата разходка в света на изкуството. Предаването Код Култура можете да гледате и на сайта на телевизия DCTV и във Facebook. Пожелавам ви приятен неделен ден и много щастливи усмивки!